Здравейте, приятели! Сладите, какво правите? Реших да пускам видео, Майнкрафт видео, приятели. Майнкрафт, кога не съм правил. Всеки ден пишете в коментарите кога ще идва Майнкрафт видео, кога ще идва. Най-накрая правя. Сега. Приятели, да ме абонирате и ми също да ме последвате в TikTok и в Instagram. Чакайте, приятели, нещо става тук. Сега, приятели, трябва да правя така, там ще меря един сигъл, така нататък. Ако мога да правя къща, там нататък, мога да правя, много е лесно, ама ще правя много трудно къщи. Най-трудното къщи ще правя. Приятели, близо съм към 1000 последователи и може да правим там лайфове. Ако искате, пишете в коментарите към там TikTok, аз пък в YouTube да правя лайф. Ако искате, пишете в коментарите. Ето. Сега малко ще вземам там. Приятели, един хак ще казвам. Майнкрафт. Сега ще ми казвате този Майнкрафт стекли си с пари ли? Не стекли с пари. Без пари. Да се зареща, приятели. Аре, зарещай. Приятели, ста. Да, той може да стане. Айде. То сме много вече. Трябва да ми е това. После. Приятели, малко съм болен. Заради той. Сега къде да може да правим къщи, имам свободно места. Приятели, сега идва. Приятели, идвах. Сега къде е места да правим къщи, свободно места. И малко бъгвах. Тук може да правя сега. Чакай още малко да вземам, защото да ми не свършат. Готови ли сме, приятели? Така. Айде. Правим сега къщи. Приятели, още пишете ми в коментарите. Да ме
в какво да пускаме играта в YouTube канали ми. Сега, приятели, един човек от моя клас пише в коментарите в всичко в TikTok. Как пусках там видео, какво неща. Татък. Всичко не. Грязно такъв начин. И ще ми пишете в коментарите какво е това. Какво е правил толкова лошо неща. Просто не искам. Защото всички ми пишат коментарите в TikTok. Да пишат, ама по-малко да пишат. Но то няма място, Приятели, сега идва. Чакай. Да, приятели, идвах сега. Малко направих места, защото нямаше място. И тук трябва. Няма нищо. Ще правим. Приятели, ще казвам един мод. Как се прави такава неща. Не. Не стига такова разстояние. И тук. Да, не само вечерта.
тя време. Малко е трудно. Как се казва Търново. Предава живея в Търново. Да знаете. Yeah. Приятели, утре ще правя, защото малко ми боли гърлото ми. Тъй, че ще тук нататък видеото. Чао, да ми абонирате и да лайкнете по моя YouTube канал, да ставаме 30 абонати и да ме последвате в TikTok. Да ставаме 1000 последователи, също в Instagram. Чао!